Ще открием 5 доказателства, че ракията наистина е българско изобретение. На здраве, Симо! Номер 1. Божидар Димитров е открил неоспорими доказателства, че заедно с бирата, уискито, колелото, автомобила, самолета и виното, ракията е традиционно изконно българско изобретение. Просто древните българи са имали нужда да пият нещо между уискито в 17 часа и диджестивчето след вечеря. Така. Разбираш ли? Нещо за салатката. И така съвсем естествено от само себе си се появила ракията. Донесена, защото тя не се появява от нищото. Да. Донесена в нашите земи от един човек, наречен Исус Христос българина, познат по другите земи като Спасителя, Господ и така нататък. Да. В днешния топ 5 доказателства, че ракията наистина е българско изобретение. Номер 2. Всеки българин на възраст над 4 години може да прави ракия. А около 50% от населението редовно я консумира малко на тази възраст. Тоест правенето и консумирането на ракия или както се нарича на места ракия в България е вроден навик. Това е нещо като сученето на малките деца. Ще я да окажа аз. Да. В днешния топ 5 откриваме 5 доказателства, че ракията наистина е българско изобретение. Няма майтап. Номер 3, защото и ние трябва да сме дали нещо на света, Гати. Да. Откриваме 5 доказателства, че ракията наистина е българско изобретение. В днешния топ 5, номер 4. Извинявайте, ама кой да измисли да прави пиене от най-изгнилите плодове в градината, които не използва за тор? Защото Тор използва друго, нали, за Тор, което най-вероятно е пробвал да използва за ракия и нищо чудно да се е получила ракия. Да, но после просто вкуса му е станал малко по-фин. Да, и затова плодовете. Ги е сменил с изгнили плодове. Да, торта. Днешния топ 5. 5 доказателства, че ракията наистина е българско изобретение. Номер 5. Световни археолози. Тук вече не играем само ние. Тук вече дигаме нивото. Така. Световни археолози открили библейско писмено доказателство, което въобще даже не е и от България. Някъде го открили. В Йордания, примерно. В което се чете: най-напред вървели хората. След тях жените и животните. И пияните българи. Опа. Ето. Виждаш ли? Да. И пияните българи. С какво? Точно излизали от свинците. За мача тръгнали. В днешния топ 5 доказателства, че ракията наистина е българско изобретение. О, то уважавам, Симо! Yes!